Георги, яла тук бесине майчин. Да, кажи. Какво става? Нещо да имаш да ми казваш? Не, мамо. Е как така все няма нищо да ми казваш, бе? От училище всеки ден се прибираш и все няма какво да ми казваш. Ай, тук съвсем случайно аз разглеждам и ти виждам оценките. Да, не са прей на шашнат. Отварям аз и гледам двойка след двойка след двойка на шарени. Какво е това, бе? Ми не знам. Е как така не знаеш, бе? Те номерца само пред баща ти минават. Пред мен? Не. Няма да ми опонираш, когато аз говоря, ти мълчиш, момченце. Внимавай в картинката, че ще играй шамарената фабрика ми се струва. Няма да ходя аз в училище да се червя като домат пред учителките ти. Нямам това време, нямам тези нерви. Що знаеш само да играеш на компютъра, ама не знаеш да се научиш уроците. Не ме гледай, момченце, не ме гледай и върви да учиш. Не мислям ти, момченце, ще стана горе. Лиглюс, лиглю.